Нека да попитаме Таро, какви са намеренията на намислено от теб човек. Какви са намеренията на намислено от теб човек? Искам само да кажа, че това е една обща енергия и може да не резонира с всеки. Също така ще се обръщам предимно към дамите. Ако гледат господа, нека да обръщат нещата по обратния ред. Така, какви са намеренията на намислено от теб човек? Какво ще ни покажат картите? Какви са намеренията? Този човек е силно раздвоен. Той още не е взел ясно решение за теб. Не е на 100% сигурен какво иска и често си противоречи. Тук карта Звезда показва, че въпреки това има надежда и чисто желание. Вижда в теб нещо ценно и вярва, че между вас има потенциал. Но тук има и страхове, съмнения и неща, които не казва открито. Част от намеренията му са объркани и дори за самия него не са напълно ясни. Има силно привличане и желание да действа, но по негов начин. Тук карта Сомечове показва, че имате нужда от честен разговор. Истината още не е изказана до край. Темперанс показва, че той се опитва да балансира чувствата си и да не бърза, дори когато вътре в него има напрежение. Тук карта Кралица Пентакли показва как те вижда теб. Стабилна, надежна, човек, на когото може да се разчита. Това е много силна карта за уважение. Рицар Жезли обаче показва неговото поведение. Импулсивно, страстно, ту топло, ту студено, понякога действа на момента, без да мисли за последствията. Но накрая карта Магиосникът показва, че всичко е в неговите ръце. Той има намерение да влияе на ситуацията и да я води. Иска да има контрол и да покаже себе си в добра светлина. Тук бих казал да внимавате, защото той има чар и думи, които могат да са по-красиви от реалните му действия. Има интерес, има привличане между вас, виждате като ценен човек, но все още не е напълно честен със себе си и с теб. Намеренията му не са лоши, но са нестабилни. Това, което търсиш като яснота, ще дойде чрез директен разговор, а не чрез чакане. Това е, което мога да кажа. Благодаря.